Искам в това видео с вас да разгледаме една модерна тема, VR headsets. В смисъл за тези от вас, които следят нашия канал, най-вероятно сте запознати с това какво представлява VR headset, знаете какво са способни и какъв им е смисъла, смисъл към е да въобще някакъв друг смисъл, освен гейминг, защото освен да разцъкаме една-две игри на VR headset, не виждам за какво друго се ползват. И тук идва и, така да кажем, проблема, който аз имам с новия продукт на Apple. Но първо една бърза дума от нашия спонсор. Вдигни нивото с Be Quiet Darkbase Pro 901. Конфигурирай кутията си според своите нужди с сменяеми панели, тъч контрол за RGB и вентилатори, модулен дизайн и спри да се притесняваш за размерът на своите компоненти. Darkbase Pro 901 събира дори най-големите EITX дъна, най-големите въздушни охладители и дори 420 мм радиатори. Всичко това в стилен Full Tower без компромиси. Линк в описанието. Така, скоро се очаква да излезе новия VR headset на Apple, а именно Apple Vision Pro. Така, окей, скоро почва приордера и това, което е първия основен проблем е, че струва или започва цената му, защото явно има различни варианти, най-вероятно от към гигабайти, $3500. Това ще станат над 7000 лева, както знам цените, нали, в България. 7000 минимум лева за headset. Така, за тези пари всички знаем колко много неща може да купим. Първо да започнем от там. Едно нещо, което е хубаво е, че VR е много ниш. В смисъл не е за мен и аз нямам желание, нито нужда от VR headset, но все пак има хора, които цъкат, както казах, най-вече игри на него. Добре. Което е хубавото е, че когато фирма като Apple създаде подобен продукт, става по-масово. Тоест баба ви, майка ви, дядо ви, приятелката ви и всеки, който не е много запознат с това или е бил по-дистанциран и не е имал голямо желание да занимава въобще с такива глупости, вижда, че Apple прави, цвика, изведнъж Apple го правят модерно. Изведнъж Apple създадаха VR headset. Изведнъж това се появи на пазара нещо много уникално, което сега не бяха виждали хората, пък реално го имат 100 години, в смисъл това им е номера на Apple, че винаги така правят, че взимат нещо, което вече съществува и казват, ние го създадахме, нали? Или по-скоро внушават на масата, които не са толкова образовани в тех сферата и няма и нужда да са, че са направили нещо уникално. Добре, хубаво. Сега, така или иначе, както казах, и от headset, VR headset, кой знае какъв голям смисъл няма, но я да видим защо този продукт на Apple заслужава да струва близо, да кажем вече наистина, близо 10 000 лева, защото като знам, че почва от 7, най-вероятно най-скъпия вариант ще е близо 10, това е ясно, така че колкото една кола. И сега, кажете ми ви, съгласни ли сте с мен и с моето мнение и с проблемите, които аз имам с този продукт. Първо, от към визия не са направили нищо, кой знае колко оригинално, нито са смалили дизайна, нито изглежда по-удобно, нито изглежда по-компактно. Добре, там няма какво да коментираме. Обаче това, което те искат да ни продадат, според мен е абсолютен булшит. Нека да разгледаме презентацията им. When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front of you. But now, they're... Добре. Това, което различава Apple headset-а, е, че не е затворен отпред. Уж. Един нормален VR headset си го слагате, вие сте в тъмно, докато не го включите и имате, така да го кажем, дисплей отвътре. Тук изглежда, че се прожектира върху някакъв вид стъкло, нещо, което е прозрачно и се получава AR, т.е. Augmented Reality. AR винаги е било по...
по-неизпипания вариант на виртуалната реалност. Сега AR и VR. Ако сте в AR, ако сте в AR, вие сте в VR. Не смисъл, малко е глупаво, но има различни имена. AR е когато виждаме какво има около нас. VR е когато сме си затворени и виждаме само каквото се прожектира на екрана. Макар че ако имаме камери, които прожектират върху екрана това, което виждат, става пак AR. Няма значение, няма влизам в тези детайли. Добре, слагаме този Apple Vision и изведнъж виждаме първото нещо, което виждаме, е едно меню. Чакай, оп. Ето това виждаме. Я само да видя. Добре, виждаме едно меню, което виждаме на телефона в момента. Не е много интересно. Добре, хубаво, продължаваме. Тоест, трябва да сложа нещо на главата, вместо направя тъй. Добре, хубаво, окей. This is VisionOS, Apple's first ever spatial operating system. It's familiar, yet groundbreaking. You navigate with your eyes. Simply tap to select. Добре. Навигираме с очите, т.е. където погледнем, това се маркира. Again. Apple, повтарям, иска да ни внушат, че са измислили нещо уникално. Това не е нова технология, просто нещо, което вече съществува на пазара. Те го взимат и го прилагат. Това абсолютно не е ново, абсолютно не е уникално, абсолютно не е groundbreaking, но продължаваме. Flick to scroll and use your voice to dictate. It's like magic. Apps have... Добре, харесва ми, че можем да го управляваме с ръка, без да държим нищо. Тоест най-вероятно има камера или сенсор, който от хедсета сочи надолу. Вероятно ще е малко hit or miss с това колко хваща. Това е интересно, защото по принцип един VR headset изисква да държим нещо. Нещо, което да управляваме, нещо, което да са нашите ръце. Дали е контролер, дали е баш джойстик, който идва с headset-а, дали мишка и клавиатура, нали. Тук просто с ръце уж можем да управляваме. Поне менюто. Нали, не знам и най-вероятно няма да може да играем игри по този начин, но пак е нещо. Хем с очи, хем с пръст. Във въздуха. Even though these spatial experiences are happening inside Vision Pro, it looks, sounds and feels like they are physically there. Сега, с всяка секунда, която гледам, аз някак си се напрягам, но ще гледам да не издъхвам тук и да не издишвам постоянно. Добре, това, което в момента иска да ни продадат, е един голям телевизор. За $3,500 може да вземете най-големия телевизор или лазерен прожектор от най-високо качество и да си го сложите в стаята. От към това, че телевизорът ще има адското качество на макс левел. Контрастът тук е, че докато не го тестваме този Apple Vision, не знаем каква ще е картината. Аз не мога да си представя, че изведнъж са измислили нещо, което е, както те го наричат, groundbreaking и ще изглежда както един дори Full HD телевизор, който ако гледаме от 3-4 метра, едва ще се личи пикселизацията. Да не говорим ако е 4K, да не говорим, че има и за 8K. Не знам, не мога да кажа дали качеството на картината наистина ще е добро, но тъй като е AR и пак казвам е вид прожекция, първо ме съмнява колко ще е детайлно, съмняваме резолюцията и е както с прожектор. Разликата между TV и прожектора е... Проектора е, че ако не сме на пълна... Ако не е тъмно на макс, картината не е толкова идеална. А тук ще виждаме какво? Шкафа зад картината. Това е глупо. Тоест, ей, купете си това устройство, за да гледате телевизия. Нещо много уникално. И то гледа телевизия с по-лошо качество. Не знам. Дай да продължим. Foundational to Apple Vision Pro is that you're not isolated from other people. Добре, уникалното е, че с това устройство не сте изолирани от други хора. Гарантирам ви, че в момента, в който го сложите на главата, хората ще се изолират от вас.
Someone else is in the room. You can see them, and they can see you. Да. Виждат хората как не искат да ви гледат или ви се смеят. Смисъл... Истината е, че това е стигма, която съществува от както има VR headset. И просто някои хора ги приемат, но голяма част от хората не. Ще видим дали Apple ще могат да променят това и да накарат масата да заобичат VR-а и headset и така нататък. Но не ми се вярва и просто ако ако влезете в дома на някой и той е с това на главата, вие не може да го вземете на сериозно. Ще отнеме може би много години, докато почнем както е с телефоните, що имаш телефон, значи че е наред, да не го виждаме като нещо странно и да си мислим какво ли гледа човека в момента? Защо ли в момента избягва от живота? Защо ли не иска да е в реалния свят? Какъв ли му е проблем и така нататък? Не знам, ще видим. Само с време, че мога да разберем. И в това видео ще избягам да коментирам освен игрите, другата основна цел, за която хората ползват VR и ще ползват VR. Само ще кажа 18+. И тук приключвам тази тема. Това е ясно, че може би е втората единствена цел, за която хората ползват VR, освен игрите, но така, изключваме това и продължаваме да гледаме Apple Vision за какво се ползва, освен гейминг и... Да. Your photos can be life size, or any size, so your living room becomes a gallery. Добре. Та вместо да си гледам снимките на телефона, и готово. Пак трябва да слагам каската. За да гледам снимки. Защо? Защо ме да гледам снимки? Ако искам, може да ги пусна на екрана, хората може да ги пусна на телевизора. Това не е нищо ново. Защо ми е... това пак е... Тъй ли, че аз съм сложил тая каска на главата, тъй ли, че аз в момента съм изолиран от света, т.е. не мога да видя хората реално, чая да пусна да си гледам техни снимки. Йей, хубаво, че взех това VR headset, да не съм сам и да мога да гледам снимки на хората, защото най-вероятно тъй никой няма гледах снимки на хора. Може би ще гледа някаква кифла снимки на себе си и ще ги обработва местно телефона на това. И да види пъпките си, целулита и всичко по-подробно, или аз не знам, така. And panoramas wrap around you, as if you're right where you took them. Да, ето това е много добър пример. Вместо да излезем навън и да гледаме планината, да и седнем вкъщи и да гледаме планината. Просто без риск да замръзнем или да паднем от нея, или аз не знам. Това никой няма да го направи. Никой веднъж ще го... Веднъж, който си го купи, веднъж ще пусне панорама и си каже: а, интересно. Ко друго? И до там. Apple Vision Pro is Apple's first ever 3D camera. Now you can capture photos and videos with remarkable depth and relive a memory as if you're right back. Добре. Нещо, което е по-уникално бих казал, това мога да му дам кредит, е 3D камерата. 3D-то не успя да се наложи на пазара в сумата време, нито в телефони, нито в телевизори и едвам на кино има смисъл 3D, но добре, Apple ще направят пак революция на 3D. Добре, може и да изглежда добре, но аз лично нямам нужда да гледам спомен или снимка на 3D. Най-вече нямам нужда да слагам специално устройство, да заснема специален момент. Направо, вместо да изваря камерата да штракна за една секунда, трябва да занимавам с тази глупост, да заснема специално нещо на 3D. Първо, и второ, за да мога да го възпроизведа, трябва пак или да имам най-вероятно технология, която ще излезе след това, ще направят Apple телевизор или нещо с 3D, но да кажем, най-вече трябва да сложат тези очила на главата и да го гледам. Вече ми стана лошо, но важното е, че съм дал 10 лея за това, тъй че поне веднъж ще го направя, за да мога да го експириенсна. И тук друго, което виждам, че снима навън. Представяте ли си да излезете навън? Да, мисля, че може, тъй като работи на батерия. Тя е външна батерия, разбира се, Apple нямаха достатъчно мозък да вкарат батерията в самото устройство и тя е малко така външна, която трябва да се сложи в джоба. Whatever. Но да излезете навън с тези очила, въобще, виж децата, скоро ги гледаш децата, като може
да си седнеш и да си гледаш някой филм, децата да си играят и да се правиш, че уж ги снимаш, нали? Добре, никой няма да го направи това, никой няма да излезе и да си снима децата с тези очила точно, защото трябва или да сте родител, освен всички възможни глупости, но тук, както ни го презентират, вие трябва да сте родител, който си е сложил очилата, които тканиш батерията им държи май час, час и половина, нали, това да го изключим въобще. Но и излизате с тези очила и си вървите и си обикалите през цялото време с тези очила, докато сте с децата, това е едното. Или отивате където ходите и си казвате, деца, изчакайте малко. И записвате видеото и после пак да го свалите. Добре, продължаваме. Back in the exact moment. Това е много тъжно. Не знам дали видяхте какво аз видях. Това беше като сцена от филм, където сме в бъдещето. Филма се развива в бъдещето, технологията са малко напреднали и бащата гледа спомен от децата си, които са починали в катастрофа. Кой родител ще гледа видео на децата си, което е заснел ония ден, докато те са къде? В другата стая. Може са на училище. И той вместо да се кефи, че ги няма, да се почива и да си отдъхне, ще си пусне видео, ще ги гледа с този поглед. Все едно ги е загубил. В смисъл, това е... Това е болно. Това е много психо. Това не е нормално. И това никой не го прави и никой няма да го прави. В смисъл... На втората минута сме от това видео и... мисля, че разбирате какво искам да ви кажа. Просто... Това устройство е малумно. И това, което иска да ни продадат, е малумно, но нека да продължаваме. Apple Vision Pro brings the scale and wonder of a movie theater to whatever space you're in. Ето, това е основното нещо, за което може да се ползва и ще се ползва от процентово и е отново малумно. За тези пари може да вземем много по-добър телевизор. Голям телевизор. Разбира се, това заема място. Окей, но ако имате пари да дадете за този headset, ако имате 7, 8, 9, 10 лева да дадете за това устройство, вие имате мястото у вас, където да сложите хубав, голям телевизор. За по-малко пари. Може да вземете 3 телевизора. Първо. Второ, телевизора мога да го гледат много хора. Колкото хора събира стаята ви. Това само един човек. Добре. Тогава купете 10 такива устройства или колко сте? Айде едно семейство. 3-4 такива устройства за 40 хиляди. Ще ви направят намаление. Сигурно ще ви струва 35 хиляди. Окей. Какъв е смисъл? Какъв е смисъл да гледаме телевизия на това нещо? Дори да си сам. Не знам, просто е момент. Продължаваме. It automatically darkens and casts a beautiful glow into the room. And you can make the screen as big as you want. Spatial audio surrounds you and makes you feel like you're a part of the action. Хората гледат или хората в момента днешно време консумират видео, пак казвам, на това нещо, почти по цял ден. Ето така. Не, даже така, TikTok. И им е достатъчно голямо. Разбира се, аз имам голям телевизор, като седна да гледам, искам... Винаги препоръчвам на хората, като взимат телевизор, вземат възможно най-големия, който могат да си позволят и който им пасва в стаята. Да, окей, но го рекламират все едно като тим на кино и се впечатляваме от размера. Вай, бах ти яката, голяма картина. Не знам, безсмислено, но добре. And for an extraordinary cinematic experience. You can bring in a beautiful environment and make your screen feel 100 feet wide. Така, само да уточня, че това, което искат да внушат, е илюзия, защото картината няма да изглежда толкова голяма, а просто ще... Ако наистина създадете това, което те създават на видео, като едно пространство, в което се прожектира екрана, то екрана не е станал по-голям. Ще е като 7-1 звук на слушалки. Дигитален.
звука не е станал изведнъж наистина surround. Просто е внушение. А, глупаво е. Няма и нужда, но добре. Vision Pro is a wonderful way to play your favorite games. Just connect your controller and play on a massive screen with incredible audio. Така, за игри няма какво да коментирам. Момно е, глупаво е, картината няма да е толкова добра. Дали ще има дилей, дали ще има лаг, никой не знае. Това, което казаха, incredible audio. От, къде има адския звук? Къде има? Това нещо няма адския звук. Това нещо няма яки слушалки. Това нещо няма адски колони. Просто няма incredible audio. Просто няма. Колкото, където и да има звук, това нещо, по какъвто е начин да предлага аудио, по какъвто е начин Apple да предлагат аудио, е всичко, но не е incredible. Мисля, слушалките им дори са acceptable. Не е incredible. With Apple Vision Pro, you can create the perfect workspace, no matter where you are. The web comes to life at fantastic scale. Text is crisp and easy to read. Цял живот гледаме новини и какво ли не е на телефона. И е повече от достатъчно и става за секунди. Представяте ли се някой да си го купи и да гледа... Няма значение кой какво гледа, но това, което гледа всеки ден, изведнъж да си го гледа на тъпия Apple Vision. Къде му е удобството на това? Какво му е якото на това? Ако искам да отида туалетната, трябва да го свалям. Нещо, което правим лесно и бързо и удобно, те ни го усложняват и то за една уникална цена. Просто... Browsing the internet feels new. And Safari expands so you can see all your open tabs. Мога да си гледам табовете на всяко едно устройство по всякакъв един начин. Пак иска да ни внушат, че Apple са измислили да си виждаш табовете. Има. You can arrange them however you like. And work seamlessly across them. Hi. Hey. Hi. Did you ever see the deck? Yeah, I'm looking at it now. Over. So what does it mean? FaceTime looks and sounds amazing in Apple Vision Pro. Имам въпрос. Как? Тук е в FaceTime, т.е. видеоразговора, как навиждат нас? Къде е камерата, която имам, която фейстаймвам на телефона, която ме снима и те ме виждат и аз ги виждам. Тук аз ги виждам, те къде ме виждат? With environments, like on a plane. You can now watch a movie on a huge screen in a stunning location. And you control just... Добре. Това... Пак, не знам как ще го... Първо, да гледаме филм вече на голям екран, ние не можем да се вземем телевизора с нас навън и тук както е в автобуса или в самолета. Окей, добре. Това звучи като смислено. Не знам дали е уникално устройство за 7000 лева, което само то може да го прави, защото VR headsets е имал до сега и можеш да си гледаш филм на тях и по принцип, ма никой не го прави, но добре. Пак не знам как ще изглежда картината в самолета. Това е първото нещо, което има малък смисъл от него. Да гледаме филм на изглеждащо голям екран. Това е окей. Нищо, че аз като летя просто си гледам филм, не гледам. Гледам подкаст или нещо, ма гледам се така и всичко се наред. Но окей. Айде. За мен това е нещо добро, което могат да интегрират в самолет. Тоест, когато летим, там да си има хедсет, да си го слагаме на главата. Това е според мен по-добре, отколкото аз да си го мъкна с мен, но добре. Of three-dimensionally formed through the world. Добре, тук ще говорят за колко са уникални и как са създали някакво устройство на света. Въобще не ме интересува. So you may love
happiness. We engineered a system that uses advanced machine learning to represent you realistically when you're in FaceTime. Your persona dynamically reflects your face and hand movements. So when you're chatting, people see your eyes, hands, and true expressions. Тоест, аз трябва да сканирам себе си и след това хората ще виждат дигитален аватар мой. Добре, това е голям напредък на технологии. За какво да виждат мен и реалност, като могат да видят дигиталност, която съм мърда. Е, така. So, няма да има никакви експресии и така нататък. Добре, вече разбрахме как ще навиждат, но смятам, че не е по-добър вариант от това да се гледаме на камера и на камера може да има и други хора, може да има детето, може да има бебето, може да покажеш кучето, може да покажеш къде си, може да вкараш всичко в... не знам, всичко... няма смисъл, няма смисъл! This is Apple Vision Pro. Добре. Кой ще... искам само... само последно това, което искат също да ни внушат е, че ще сядаме така един срещу друг да си говорим. Какво му е сложно? Първо в техния пример, който дават е, че момичето носи очилата, докато си говори с човека. В смисъл, сложно е да си ги свали. Мисъл, защо да ги свали да си говори нормално, като може да се на главата? Не знам какво правя докато се на главата. Може би са прави, че им го слуша, пък реално в този момент си гледа чата. Окей, сега си представете двама да са с очилата да се гледат. Безсмислено. Няма да се случи. Просто глупаво. И това е, което иска да кажа. Не съм хейтър. Не, аз съм хейтър по принцип, но в случая не хейтя просто защото както хейтя да кажем Apple телефони, защото това е нова. Просто е безсмислено. Просто не... това, което не показват, че се прави с този Apple Vision Pro, са неща, които вече можем да правим с всичко, което имаме в ръката, по принцип, на компютъра, на лаптопа, на телевизора, нищо ново. Какво? Освен всичко, което ни показват, е глупаво и сякаш по-сложно и по-неиновативно да се прави. Какво показват, което, за което е създадено това устройство? Нещо уникално, което сега вече може да правите това, което до сега не сте могли да правите. Което? Което? Да гледам филм в самолет? Мога. Да снимам снимки? Мога. Какъв е смисъла? Поначало, без значение от цената, какъв е смисъла? Когато Oculus, Meta ли бяха вече, не знам, когато издават с нов headset, рекламират го като, може да прави това, онова и да цъкате игри. Дайте ни $500 или там колко и цъкате игрите. Окей. Тук, за тези пари, с тези внушения за технологии, аз мисля, че е просто маумно и буквално скам, но айде да не стигаме до там. Кажете ми вие какво мислите. Не дали сте съгласни с мен или не. Whatever. Ако може някой в коментарите да напише: Николай, забравяш, че може да правиш това или това по този начин. Кажете ми едно нещо искрено, което вие вярвате, че наистина това ще е добро. Това е, просто исках да рантна малко, защото защо? Защото си изказах мнението това видео, защо? И благодаря ви, че гледахте. И това е, ако ви беше интересно, абонирайте се и ще се видим с вас в следващото видео. Чао, чао!